Бившият министър на околната среда и водите Нено Димов остава в ареста. Решението е на специализирания наказателен съд по повод искането на защитата на бившия екоминистър, наложената му мярка за неотклонение задържане по стража да бъде изменена в по-лека. В мотивите си магистратите заявиха, че от показанията на свидетелите и доказателствата по делото има обосновано предположение на съпричастността към обвинението. Според съда има реална опасност Нено Димов да повлияе на свидетелските показания, но няма опасност от укриване. Към настоящия момент не е налице основание за измяна на наложената мярка за неотклонение задържане под стража. Решението подлежи на обжалване в 3-дневен срок. Ако решението бъде обжалвано, съдебното заседание ще се гледа на 25 февруари.